Уважаема госпожо министър, уважаеми господин заместник министър, уважаема госпожо изпълнителен директор, уважаеми господа представители на Европейската конфедерация на производителите на царевица, уважаеми презентатори и изложители, уважаеми колеги зърнопроизводители, изключителна чест е за мен да ви приветствам на четвъртия национален агросеминар, организиран от Националната асоциация на зърнопроизводителите под мотото «Зърнопроизводството – национални и европейски предизвикателства». Българското зърнопроизводство е подложено на различни стресови фактори. От едната страна, липсата на стабилен политически и икономически климат на национално ниво, както и на цялостна стратегическа линия за развитие на сектор земеделие, за дългосрочно планиране и инвестиционни намерения. От друга страна, прилагането на реформата на общата селскостопанска политика 2014-2020 година изправя зърнопроизводителите пред нови предизвикателства, но и пред нови възможности. Повод за радост и гордост за нас като организатори е фактът, че за четвърта поредна година българските зърнопроизводители и компаниите от агробизнеса си дават среща на този най-важен форум в календара на събитията на Националната асоциация на зърнопроизводителите. Това ни дава увереността да считаме, че националният агросеминар се утвърждава през годините като полезен и значим форум. От името на цялата асоциация бих искала да благодаря на фирмите доставчици на препарати, семена, торове и техника за все по-засиления интерес за участие в семинара. Повечето от агрокомпаниите са партньори на националния агросеминар още от първото му издание през 2011 година. И тази година ви благодарим за гласуваното доверие. Бих искала да благодаря и на членовете на Националната асоциация на зърнопроизводителите, на българските зърнопроизводители за това, че всяка година ни мотивирате да даваме най-доброто от себе си като организатори. Високият интерес от страна на производителите е доказателство, че се справяме добре, но и задължение непрекъснато да се развиваме и усъвършенстваме. Бих искала да благодаря на официалните лица, представители на държавни земеделски институции за подкрепата, която срещаме в тяхно лице, и да изразя надежда за все по-резултатно сътрудничество. Пожелавам на всички участници в семинара ползотворна работа и успешно сътрудничество. На зърнопроизводителите пожелавам да открият подходящи за техните стопанства нови производствени технологии, а на компаниите от агробизнеса пожелавам нови контакти и все по-успешни клиенти. Обявявам четвъртия национален агросеминар на Националната асоциация на зърнопроизводителите за открит. Благодаря.